Къде са три, направо изкъртяло. Там дето минахме от начало. Не от началото. Тук нататък на къде? Си изгубил нещо. Си изгубил нещо. Давай човек, знаеш как му нарисуват това? Какво си изгубил? Номера? Номера го няма и Номера. къде отзад. Ти е много долу ниско сам сигурно. Е, тук последното дет минахме, ей. Е, тук долу, нали? Какво е то? Не по стария, а там където е номера, там ще... А, той ще дойдем от другата Там страна. надясно ще тръгне. Да. Аз не съм убеден дали Кое моята загуби? спасва. А? Кой загуби? Даже не знам дали Че тогава, как мириш на плато? Как мириш на... Калвяне! Внимай, като отвориш вратата. Ама добре се офърляха тук на околото. Аз те тут. Изгуби номер. То много смотано място е сложен между другото. Ама той висок как обрати нещо, ме? Да. Е, там задница минахме оня враг. Дет снима. Сещаш ли се? Дет начакаха двамата горе. Да, Е, там.